Напред, назад, напред, назад, напред, назад. Може и леко да удрате биците. По този начин вкарваме кръвообращението в действие. Грубо казвам. Сега загрявка на пръстите. Направо може да дадете на пръсти. Дишайте през носа, вдишвате, през устата издишвате. Сега загряваме печи, вървим на печи. Хубаво изправяме пръстите. И леко пресвита в коленете. Никога не заключвайте стая. Сега настрани, това леко по ръба на краката. Съвсем лекичко. Идеята е да се стоплите, не да се уморите. Сега от вътрешна страна, или това е вървене като Чарли Чаплин, съвсем лекичко отново. Продължаваме с следващите стави. Загрели сме вече глезените. Може да направите и допълнително това движение. Въртеливото. В едната посока, в другата посока. Навън, навътре. Продължаваме с следващата става. Коляна става. Върчим. Това е за напреднали загрявката. Начинаещите може да се хванат някъде. Въртим навън. През цялото време дишаме правилно. Навътре. Навън. Навътре. Следващата загрявка тазова става. Навън. Навътре. Намирам точно този начин на загряване на таза за най-ефективен за мен. След малко ще ви покажа и другия начин. Но дори може би няма да ви го покажа правилно, защото на мен лично не ми загрява таза така добре, както това. Друг начин за загряване, този, който правят обичайно хората, е този наляво, надясно и наляво. Но, отново казвам, при мен не действа въобще. Загряваме кръста, надясно, наляво, напред, назад лекичко. Надясно, ляво, напред, назад. И лека загрявка пак. Като въртите назад, опитвайте да не въртите от кръста надолу. Пъпа трябва да сочи напред и завъртате само от раменен пояс. То загрява и връзките на кръста тук. Следва загрявка на раменен пояс. Пак така в двете посоки. На лакти, напред,
вътре. Китки. Докато загрявам китките, аз вече по навик започвам да загрявам и врата. Изчакайте си спокойно. В двете посоки. Врат, ляво, дясно, напред, назад. Кръгови движения, погледа е винаги напред. Ако ви е трудно, може да затворите очи, но не е правилно. Леко винаги трябва да следите. И малко пръсти. И това, което аз правя обикновено, взимам ластик, но сега нямам ластик наблизо, така че взимам в случая някакъв лост, по възможност да е тотално прав, този е леко начупен, няма никакво значение. И почвам винаги с загрявка на раменна става, горна част на тялото. Дишайте правилно. Тая загрявка е подходяща и за начинаещи, и за напредна. Винаги работи. Много хубаво трябва да загреем рамената става, защото там стават много контузии. Естествено, избирайте нещо максимално леко. Идеята не е да се натоварите в момента, а да загреем. Когато усетите натоварването вече като натоварване на мускула, е хубаво да разтеглите в обратна посока на натоварването. Аз, например, усетих, че тук вече се позагрее и натегна и разтягам врат. Врат се разтяга, като в случая надясно. Накланям глава надясно, лявата ръка опъва, дърпа надолу. Нарочно го правя това, сама дърпам. И леко, и тук усещате протягане. На другата страна, главата наляво, дясната ръка дърпа в другата посока. И се разтяга приятно ето тази част. И ако сте загрели правилно, усещате, че температурата вече е по-голяма, по-висока. Спокойно може да се разхвърляте. Единственото място, ако тренирате на открито, където трябва да пазите температурата, винаги е ето тази част на врата и главата, ето тук. Мен лично ме топли косата много често, когато е пусната, но когато е вързана и при мъже и тренирате на открито, винаги с шапка. При бременни жени, естествено, всичко трябва да е много по-леко, никакви натоварвания. Почваме тренировката, тук вече показвам, ще направя voice-over, за да не досаждам на другите, които идват да тренират. Тренировката ще е лека, подходяща е за начинаещи, подходяща е за бременни жени, в случая аз съм пълно експозе, показно, живот и здраве. Така че, да, ще се радвам да ви хареса. И най-вече ще се радвам да започнете да тренирате наистина. Всички тези от вас, които ми казват, че искат много, обаче нещо ги притеснява, нямат такива причини. Можете да тренирате вкъщи. Тази тренировка ще е много елементарна, така че ще направя вариант, който да е от дома. Но в случая на нас ще ни трябват само дъмбели. Евентуално и лост. Но вариант, който ще ви покажа от къщи, ще бъде без лост. Може да бъде с тежести, които са 2 бутилки, но трябва да са много малки. Не са удобни големите бутилки, литър и половина, наистина не е удобно, предпочитам
Просто да си взема тежестите. Почваме с загрявка на рамо. Виждате в профил как лактите ми не са изпънати. Лактите ми не е така в никой случай. Лактите ми е леко така. Това предотвратява всякакви контузии. Издишвате нагоре, вдишвате, когато отпускате движението. Тази част загрява предно рамо. Страни. Издишвате в посока на натоварване. Вдишвате в посока на натоварване. Издишвате в негативната част, когато се връщате в изходна позиция. Връщайте се контролирано. Не залюлявайте много, изберете такива тежести и правите по 10 до 14 повторения жените. За мъже 8 и 10 макс. За да разтеглите хубаво и здравословно предно рамо, правите ето това движение, заставате някъде, протягате ръка, хващате се и леко се облягате. С незаключено става, винаги леко сгънато. Усещате приятно разтягане точно в ето тази част на рамената глава. Направихме предно, направихме в страни. Следващото, което ще направим е любимо движение. Започваме така и вдигаме нагоре. Така и вдигаме нагоре. Това е за начинаещи. Спазвайте правия гли. За по-напреднали събираме и свъртим и горе. Завъртаме долу, завъртаме горе. Това натваря още повече цялото рамо. По-добре е за сега първото движение. Чисто и спокойно. Ако тежестите са ви тежки, задължително намалете. Първо научете правилното изпълнение. Усещате натоварването все още в предно рамо, може би леко в страни, но не би трябвало да е толкова силно. За да натоварим в страни по-силно, фокус на една страна, може да се държите, това е за по-напредналите, за начинаещи това е достатъчно добро. И съответно другата страна. След малка пауза продължаваме с задно рамо. Намирате си малко по-повдигната плоскост. Какво да е? Може, просто въпросът е да сте леко на пръстия и така. В случая заставам на тази пейка, но може да е абсолютно всичко. Главата надолу и вдигате с лакти нагоре. Не с бицепс. Не използвате други части.
и издишвате в посока на съпротивлението. Внимавайте с врата. Трябва да бъде надолу, права линия на гръбначния стълб. Не бива да има някакво напрежение точно там. Показвам сега в страни как изглежда. Ръцете отзад. Отново вижте хвата, палеца ми е отгоре. И вдигаме. Здрасти! И трябва да чувствате в задната част на рамото цялото напрежение. По-добре да изберете по-малки тежести тук, защото и при правилно изпълнение и те действат. При по-голяма започва залюляване и реално не правите упражнението правилно. След което разтягате, особено жените винаги е хубаво, задно рамо, ей така. Хващате лекичко нещо и пак изпълвате в обратна посока на натежението. И последното упражнение за рамо. За задно рамо е добро и това. Но за бременни жени и по принцип за жени проблеми с кръста препоръчвам предишното. При това изправен гръб, не изгърбен, леки тежести отново са достатъчни. При 14 повторения трябва вече да не може да правите повече. При мъжете 10-8. Пак дърпате с лакти, палците ги изкарайте отвън, за да не влиза бицепса да играе, и дърпате с гръб и с рамо. Това влияе и на гърба, докато предишното отива много повече в задно рамо. Дишайте правилно. И виждате врата ми така, че по линия с гръбначния стълб права линия. Никакво напрежение не трябва да имате в гръб и в врат най-вече. Нормално е да има лекичко и затова разтягате. Как разтягаме? Пак същото нещо, обратно на напрежението, за да се получи продълговатия жилав мускул, а не топчестия, който е по-слаб. И това са основните упражнения. Да кажем, че приключваме с тренировката сега за рамо. Може да вкарате лост, може да вкарате комплексно упражнение, като особено за начинаещи взимате нещо леко, докато научите движението правилно и просто изхвърляне на лост. Но това е дори по-сложно за начинаещи. В началото може да е и само преса, раменна преса. И пак, принципите са същите. Не заключвате ставите, не изпъвате така. Ето така, лекичко. Дигате, целта е да усещате в рамото. Влиза повече в предно рамо и в средната част на рамото. После може да направите и зад врат. Там вече играе другата част. Но това е малко по-сложно и го препоръчвам за следващи тренировки. Сега приключваме само с основните за рамо, защото плана е сменен и нямаме много повече време. Ще се радвам да почнете да тренирате най-накрая. Който не е, тренировката е подходяща за бременни жени. Като аз съм в 5-ти месец, очевидно нямам проблем, естествено аз съм се тренирала, но въобще и за хора с проблеми, ставни, идеално е, просто започнете. Чао!